Днес отгоре къщичката, която е франчайзинг Чеверме. Под наем я вземам или я купувам още най-добре и слагам още един дървен етаж отгоре с 17 стаи с Иван Цирков. Над пътя и над ръкичката продължават. А може да са и 24 стаи. Супер местенце. Много ми хареса. Това е на самия връх в Целерина Мурагъл. Красота. Много ми хареса. И сега ще се върна обратно по пътя за Сан Мориц. Но прекрасна тази къщичка, прекрасна точно като за мен. За моя. Ето е. Ето е, супер. Още един етаж дървен. Голямата камина с три реда чеверме. Прасе, овце и коза, 4 реда. И отгоре, най-отгоре, пиленце. Супер, супер място. Ето го отгоре там. Алп. Мурагъл. Сега ще отида да го видя. Тук е хубаво също за моя тир парк и евентуално кемпинг. На такава височина. Защо не? Стоп.